Знаеш сега какво ще направим заедно с тебе? Ще духаш в това и ще излиза от тук. Лава берчиш, ма. Давай, айде. Айде духай. И Шарли. Надявам се да те впечатля. Шешо, ай след малко. Ай, сега ще стане. Абе, бе. Давай, айде. О! Ей! Толкова ли бе? Ей, Толкова ли бе? код дадат. Това е дегустационно. Си вижда телефона през цялото време как работи това. Хареса ли ти? Впечатлена ли си от моята лава берчеш, ма? Да.